Добро утро с посветил нас малко след 8 сутринта. Започват консултациите при президента Румен Радев с представители на всички парламентарни групи в 45-тото Народно събрание. С тях той ще обсъди готовността им да се сформира ново правителство след изборите на 4 април. Първи за консултации са поканени представители на най-голямата парламентарна група, коалицията ГЕРБ-СДС. След разговори с останалите политически сили, именно на тях Радев ще връчи мандат за съставане на правителство. Премиерът в оставка и лидер на партията Бойко Борисов вече обяви, че ще предложи кабинет под ръководството на Даниел Митов, с което дава ясна заявка за евроатлантическата му ориентация. С каква заявка ще отидат при президента Румен Радев и останалите политически сили, ще разберете, ако останете след 9 часа с БНТ и преките включвания на репортерите на Посвета у нас с най-интересното от случващото се на Дондуков 2. Продължава поетапното разхлабване на мерките в страната във връзка с разпространението на коронавируса у нас. С заповед на здравния министър се увеличава достъпа до детски клубове, театри, фитнес зали и спа и уелнес центрове. Те могат да работят при не повече от 50% капацитет на помещенията и носене на защитни маски за лица от персонала и участниците. При същите условия се разрешава и провеждането на семинари и конкурси. Между участниците обаче трябва да се спазва и физическа дистанция от метър и половина. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. През последните 24 часа се запазва положителната тенденция излекуваните да са повече от новозаразените. Само 9 на 100 от взетите проби са положителни. 418 са новите потвърдени случаи на коронавирус у нас за изминалото денонощие при направени 4644 теста. Пациентите с COVID-19 в болниците са малко над 9200. От тях 783 са в интензивни отделения. Излекувани са 1441, а починалите след осложнение на вируса са 57 души. В неделя са поставени 1227 ваксини. Българският вариант на новия коронавирус е мутация на британския вариант и е засечен при двама пациенти в страната. Това заяви пред БНТ професор Ива Христова, заместник-председател на Националния център по заразни и паразитни болести. По думите й, този вариант ще бъде изследван и наблюдаван, но учените не очакват той да доведе до големи промени в разпространението или осложнения при боледуване от вируса. Според професор Христова, след ваксиниране не се засичат подобни мутации, а всички одобрени ваксини в страната са ефективни срещу британския вариант, който вече се засича при 95% от заболелите в България. Тя представи изследване, че именно ваксината е спасила живота на част от пациентите, при които са засечени редките случаи на тромбози след имунизация. Доказа се, че има генетично предразположение за една такава реакция в много-много редки случаи. И това са хора, които добре, че са си направили ваксина, защото ако бяха се заразили, изходът щеше да е много-много сложен при един голям процент от тях. Но въпросът не толкова, че имунитета няма да издържи. Предполага се, че около 12 месеца, но още ги нямаме тези 12 месеца от започналото през миналото лято изпитване всъщност на ваксините. Имунитета вероятно ще издържи, но вируса се променя и предвид променящия се вирус, вероятно ще се наложи следващата доза да е с променения вирус, така че да може да блокира и новите варианти, които се развиват. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. We'll be right back.